чиства, да. В принцип кара е повече слугите. Трябва да мига синьото. Червеното и синьото ми мига. А? Не. А? Ефтино, но не знам как ще изглежда. Повече слугите напред. А? Аз за тук го накриви тука, да може да стане. А? Еми, една биричка по ние минуси. Няма да тръгаш. А? Той дойде ли? Той ли? Даден. Браво бе, много бе. Половин километър беше. Много добре си ми избягал. Хайде лапа колата. А? Мене не мога бъркаш, аз съм събусал за 21 днес. И да ме стигнеш, не ми пука. Викото и нещо заби, дай да тръгваме.
Thank you.
Thank you.